Привет, хора! И добре дошли в едно ново видео. Радвам се да ви видя отново. Както вече сте разбрали от заглавието, днес ще ви покажа как аз се приготвям едно високопротеиново бурито. Да започваме! Колкото е смешно и странно да звучи, за първи път ядах бурито, може би март месец тази година, когато се бях в България. И тогава беше направено с пилешко. След като се върнах в Германия, реших, че искам самичък да си приготвя бурито и сложих нещата, които ми харесват на мен. И въобще не съм се заглеждал в това какво всъщност съставят рецептите по принцип. След като направих няколко опита по различен начин, използвах един път пилешко месо, на следващия път използвах филе от рибатон, реших, че е време да пробвам с нещо друго. И така всъщност се оказа, че без да искам съм направил рецепта, която е доста подобна на оригиналната. Тя е съставена от телешко месо и разбира се също така има червен боб. Начинът на приготвяне обаче е малко по-различен и останалите съставки мисля, че всъщност нямат нищо общо с основната рецепта. Така че реших да ви я споделя, въпреки че се доближава до тази оригинална мексиканска рецепта. Ако искате да разберете повече за това как всъщност аз съм приготвил моето бурито и какво то съдържа, какви са макронутриентите, останете с мен до края на днешното видео. Сега, както винаги, първо ще ви покажа продуктите, които са ви необходими, а след това ще продължим с приготвянето на самата рецепта. Ето ги отново продуктите, които видяхме преди малко на снимката. Съответно 700 грама телешка кайма, 150 грама червен боб, 200 грама доматено пюре, една глава лук, няколко кисели краставички. Казвам няколко, защото всеки може да добавя толкова колкото му харесват или съответно въобще да не добавя. Калориите и макронутриентите от тези 3-4 кисели краставички са пренебрежимо малки, именно поради тази причина не съм ги включвал в общите количество. Другото, което ни трябва е едно яйце и подправки. Подправките трябват ни сол, трябват ни черен пипер, малко чубричка и разбира се малко кимион. Първата подправка, която виждате до доматеното пюре, е специална подправка за скара, която е внесена от България. Разбира се, всеки може да използва такива подправки, каквито му допадат. След като сме смесили абсолютно всички продукти, готвим за около 5-6 минути на котлон, след което прехвърляме в тавичка и печем на горен и долен релтан на 180 градуса, докато се изпари целият сос. Междувременно, докато изчакваме това да се случи, си приготвяме нашият омлет, който е съставен от едно цяло яйце и белтък от 5 яйца. И сега дойде време на най-сложната част. Сглобяването на нашето бурито. Трябва ни една палачинка пълнозърнеста за бурито, след което върху нея поставяме 100 грама от обезмаслено котич сирене. Добавяме 100 грама от сместа, която сме изпекли. Малко кетчуп за вкус, няколко листенца айсберг и разбира се една шеста от този омлет, който сме си приготвили. След което сгъваме и запечваме от всяка страна. И така, нашето протеиново бурито е готово. Сега може да видите какви са макронутриентите, които отговарят на едно от тези буритота. Е, приятели, това беше моята идея за едно високопротеиново бурито с телешко месо. Както ви казах и преди, може да замените телешкото месо с печени пилешки гърди или с филе от рибатон или с каквото ви харесва. Разбира се, тогава макронутриентите ще бъдат съвсем различни. Ако искате да видите още рецепти, да подкрепите мен и това, което правя, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала с камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео и за да подкрепите като цяло този канал. Също така не забравяйте да ме последвате в Instagram и в TikTok. Благодаря за вниманието и до нови срещи!